Hello, мои френды, Лео in the city, как сме приятели, как сме приятелки. Така може да се каза, нали? Добре, как се казвате? Симона Николова. Симона. Елизабет. Елизабет. Йоана. Йоана, много яка фанека имаш, между друга аз видя лого на нашата италианската коли, няма да казваме другите спонсори, разбира се. А какво правите по принципа? Спортувате? Не. Вижда се ти? Не. Също е ти? Не. Брави, продължавайте така, да мързелувате пред компютър, нищо да не правите. Малко спорта трябва да направите. Може да кажете, спорт е дигатане на вилица, примерно, нали, такива работи, въртене на спагети. Ще ви помагам аз, съм професионалист за това нещо. Добре, а освен, че не спортувате, обаче имате гадже, нали така? Не. Не, вика. А ти? Не. А ти? Да. Ето я! Как се казва той? Митко. Митко, само гледай, Митко, как се скри. Митко, много яки сте. Добре, как оставиш тук гаджето? Ела тук, с тази шестка, много ме кефиш. Ела само да се появиш. Така, виж го, виж колко е рокеджия. Как си, Митко? Добре си. Правиш пак така? Да. Много сяга за това. А между другото, трябва да разбирате, виж, ето го любота, откъде идва. Много яки сте. Колко време сте заедно? Месец. Така, че скоро се раздели, нали така? Не. Ай, жга, нямам етап се прави. Да имате любов, разбира се. Сега обаче отиваме тук, че те, вие вече сте влюбени. Да казвам, че тези две прекрасни мадами търси принце, синьо принце, нали така? Или синьо принце се казва, о, бял принц, бял принц. Или бяла мечка. Бяла мечка. Бяла мечка. И, так, как? Панда. А, голяма да е, добре. Значи искате, добре, какво ви харесва? Мъжът да бъде повече с мускули, повече интелигентност или повече пари? Да ме обича. Ти си много романтична. Ако бях аз без гадже, ще я вече да те фана, да знаеш. А ти? Същото. Двамата, всички двамата ще я да ги фана. Добре, а какво песен искате обаче да слушате и кой искате да поздравявате? Атанас Колев, Шах и мат. Атанас, много си яко човек е. Същото... Софийска гимназия по хлебни и сладкарски технологии. И всички приятели, семейството. И ти? И цялата компания. Вие се разбирате много добре, голямата компания, вижте зад кадър има още хора, ги поздравявам, много са яки. Това, приятели, просто отивате заедно с компанията, защото много яко да сте приятели, да имате цялата компания. Много ви благодаря. Ще пускаме сега песента Шахмат на Атанас. И на вас. Спортувате малко повече.